Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате в момента играме GTA 5 Single Player и ще ви покажа едно нещо, което е много готино, един Palm Island, който може да си го свалите от линка, който ще бъде в описанието. Той се намира ето тук на онези там острови, ето там някъде. Аз съм го заредил, така че сега ще отидем до там и ще ви го покажа. Надявам се да ви хареса. Освен това, искам да ви кажа нещо. Хора, аз не съм рус, защо? Много хора ми казаха, че съм се изрусил в предния клип на GTA. Просто светлината е такава, самият прожектор е такъв, че в момента, нали, просто ми свети косата и много от вас си помислиха, че съм рус. Ама това не е така. Така. Какво? Това дълфин ли е? Или акула? Куче! Убих лабрадор май. Еди, съжалявам. Така. Та, за да стигнем до този остров, чай сега откъде може да минеме. Като гледам от тук няма много път, май единствения начин е да минеме през е това тук място. Така, да видим сам. Това е някакъв чалендж уж за мотори. Аз ще го направя леко с кола обаче. И fail the week, добре, фейлнахме го. Дайте да си вземем. Брат, излизай. Искам да си взема C-Shark-а. Ето го. Това е джета. И да отидем на острова да ви покажа какво яко има на него. Само да видя къде по-точно е самата къща. Предполагам ето там. Виждам, че има нещо. Охо, тук имате и други простоти. Виждате, може да си ги минавате. Я да видим сега какво има на този остров. Слизаме тука. Качваме се нагоре. Хоп, хоп. Паднах. Добре, супер. Да включиме плеер Super Speed. По-скоро Fast Run. Ето така. Така. И тук имаме куче, като за начало. Някакво догенце. Имаме това нещо, което си нямам идея какво е. Тук някакъв си прави барбекю. Други си похапват. О, мога да се запаля майна тапечка. Мога ли се запаля? Неуп, не мога. Така, да видим сега нататък какво има. Тук както виждате, има нещо като кемпфайр. Някакъв дето свири на китара, отстрани някакво куче ги гледа. Абе, като цяло тук атмосферата е прекрасна. И ако искаме, може да се направим на грил. Всъщност, аз не се правя, но... Какво да се прави? Трябваше да се запаля. Така, да разгледаме някъде. Тук трябва да има къща. О, еленче! Ще шибна! What the fuck, това е много бързо еленче, бе. Исках да го прасна, да му прасна една. Майко, то ще отлети някъде си. Добре. Има човек, който седи насред нищото. На пейка. Имам чувство, че абсолютно всичко не е заредено. Нямам никаква идея защо така. Но... Добре, тук има много животни. Като по чудо. Там виждате и можете хора, така че ще отидем и до там. Но я да се замете на този етаж. Я равно това са стълбите. И действат, ако искате може да си ходите просто, а не като мен да скачате като идиоти. Здравейте дами, има ли място и за мене? Ядови ме, има ли място, ще ми направите ли? Ама ако не ми направите, аз сега да си направя. Ох, пропусах. Напусти бе. Направи ми място да седна. Кво? Е, това е. Значи, живите умират с по... Добре, изкъпа ги водата леко. Един ритник живот. Браво, момичета. Прекрасни сте. Тази е на един шамар. Ами ти, ти си момче. На колко ще бъдеш? На един лакът, добре. А не, ти си на повече от един лакът. На лакът, на шут и на още един шут. Толкова ли ти е живота? Да. Лакът и два шута. Нещо подобно беше. Забравя го вече. Така. Ами... Да скачаме и да отиваме на онзи там остров. Момент само да си взема един Sea Shark. Ето така. Освен това, да върна времето. Опа. Рекорд. Така. И дай га сега. Да видим там пък какво има на този остров. Като цяло съм намерил много такива модчета, които да ви покажа. Има и къщата на Тони Старк, има и други глупости. Мисля, че ще ви харесат, ако искате съответно да гледате
Следващия път, къщата на Тони Старк, харесате този клип, посетете по един коментар, естествено, че искате. И ако клипа събере над 500 гирания, го качвам в следващите 3 дена, обещавам. Така, а да видим сега какво има тук. Добре, имаме кросов мотор. Предполагам, че хората естествено са дошли с този кросов мотор, защото имаше някакви рампи, но едва ли са дошли. Така, тук имаме нещо като кафе, този пич. За първи път виждам някакъв, който е тъмнокош, да тръгне да го бие и да ми бяга. Е, това не се вижда всеки ден. Принципно ще дойде, ще ме пребие. Имаме... Оля мотора са... Мотор пък аз са... Колело. Скорчера. О, тук имаме билярд! Яко! Само, че не мога да играме... Охо, хора. Има жена, която виси на това. Бут. Аре, мога да я бутна, фак! Искам да я бутна. Аре, жено. Удари. И умрук, бе, човек, и умрук. И не мога... Фак. Не, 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 фак! Ох, вместо да бутна жената, аз се хвърлих като някакъв дебил. Сериозно. Ако я бях бутнал, ще стане жестоко. Но... Не мога да я бутна, за жалост. Не знам защо. Чакайте сега. Сега се опитам. С нещо друго да я бутна. Фак, какво направих аз? Абе, това проститутка ли е? Дори на тези острови има проститутки? Яко. Същото не знам, просто изглежда някаква такава. Те, би трябвало да... А, какво държиш в ръката си, бе? А, какво държи в ръката си? Това е на крака и някакъв... Просто не си прибира кинтите там, вижте хора. Тая си държи кинтите там. Уау. А, не мога да те ударя. Да, ти си... А. Айде. Курвата путана. За жалост тя излетя от този остров, беше прокудена. Явно не си върши добре работата, не е задоволила всички хора. Така, а сега да се върнем на тази жена, която виси съвсем спокойно тук и аз трябва да я щупам и се сродя путна, но... Плътни ме! А! Довиждане! Мале, то спич как си изпекал! То спич как си изпекал! Ужас! Така. О, тенисна маса! Какво танцуваш, бе? Какво танцуваш? А, бум! Ще танцуваш ли още, а? Ще танцуваш ли? Ма няма да танцува повече по-рано, как мислите? Така... Я да видим сега някъде другаде... Дали ще има остров? Чакайте, не мисля, че ще има обаче. Това са тия два острова. Някъде имаш и джакузи, само че не го знам къде е. Реално, на всичките тези острови има по някакви неща. Някъде май трябваше да е или на някои от тези, чакайте сега ще претърсиме. Но дори да не намериме, вие може да го потърсите сами. Но аз предполагам, че абсолютно всичко не ми е заредил, понеже мисля, че трябваше да има и път тука. Тия лампи не случайно са сложени. Не знам защо, GTA обаче бъга понякога. Я да имаме тук какво имаме. Така, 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 така. Оп, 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 оп. Добро утро. Имаме човек, който си седи така съвсем спокойно на скалата. И абсолютно нищо не прави. А обаче аз трябва да си включа супер джампа, за да мога да скача. Ехе, е тука. Да, и GTA понякога фризва. Охо, чакайте. Това какво трябва да е някакво предизвикателство за мотор. И ето там е последното островче. Реално, ако включиме map loader-а и лоднеме картата на ново. Чакайте сега, опа, не тука. Слагаме load map. File choose. Намираме нашата карта, ето я. Pime Island. Цъкаме да зареди. Сега играта фризва от време на време. В интернет пише, че трябва да сваля някакви други простоти, но за жалост аз не успях да ги открия и може би за това, защото не съм изпълнил един вид изискванията и затова може би в момента само това ми зарежда. Но ако направим ето така, чакай сега. И да разгледаме, я да виме. Така, мога да потърсим по-бързо. О, две догета тук имаме. Тъй. Вау! Това е толкова яко! Може да местиме камени, между другото, е така.
И всякакви такива простоти. Чекайте. Може, например, хората как се таковаха? Spawn pickup, може да си спауваме. Какво съм пикъпнал? Ми, това нещо, което е, как се казваше, бе? Парашут. Чай сега да видим. Как можеше да махна той? Еми, не знам. Сета, но това изглежда брутално яко. Тук има кемпфайр. Не мога да намеря къде е джакузито. Трябваше да бъде... Е, тук трябваше да бъде, да. Тук трябваше да бъде джакузито, но както виждате, за жалост не ми е заредило абсурдно всичко. Нямам идея защо така, явно защото не съм изпълнил някои от условията. Но според мен и така, хора, това място изглежда невероятно. Това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви харесало. Ако е така, харесало, оставете един коментар и се молите за моят канал, за да ме следите всеки ден. Бори чак с мен, ще си ме следващия клип. Чао! People say football never changes. EA Sports. It's in the game. We see it differently. Football has changed.